Здрасти, Бокс, и това е новата ми поредица оцеляване на остров. И да, нека да започваме. Тук има малко сичета, да, първо да обира дървото. Да. Тук по-няма да лаги, понеже съм много надалеч. Да бе, да, аз те и си мислих, по-няма да лаги. И би го каза, няма нищо. Ще снимам 2 епизода само на това и след това ще чакам престолацията на компютъра си. Да. И да, сега чакаме да паднат. Всъщност ще си смаля видео сети малко по-над. Да. Къде е кактусът? Трябва да има един кактус тук, да. Да. Трябва да падне един саплинг. Само един. Падни, моля ти се. Yes, ето го и него. Супер. И да, аз тук сега ще го засея до водата. Ето така. Да израсте по-бързо и през това време ето тук ще си... Всъщност то тук няма някакви овце, нищо, всичко трябва да правя сам. Има малко сидове, нека да пробваме да видим дали някой ще падне едно сид. Добре. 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 Добре, добре. Yes. Браво. Падна. Браво на... Тук няма как да се спаунат зомбита според мен, тъй че въобще... Значи направено е да го играем... Мисля си, че трябва да го играя на писво. Защото иначе... Чай да видим дали има някакъв друг саплинг паднал. Или е само този. Само този сега. Нека да почваме. Не знам дали да го направя от дърт. Първо къщичката да бъде от дърт. Ще си оставя Добре, няма ли да падне още един саплинг, мамица? То с един... Няма смисъл с един... Такова да си направи... С едно сит няма как да се направи ферма. И за сега няма да игра на писал, да ще игра на писал, малко се поразвия. Понеже сега 100% ще умър, то няма просто... И да, готово. Ще направя едно от две високи
да може никой да не може да прескочи. То няма... кога се стъмни, Ето така. Добре. Малко лаги, малко де. Таман казах малко лаги и то пък зепачи. Почна да лаги адски много. Така. Добре. И сега тук крафтинг тейбъла да си направим една кирка и да почнем една лопата. Хайде, мамицата ти. И да си направим една мина ето тук. Какво? Снимам клип. Снимам клип. Добре, и сега. Ще трябва да паузирам да ходя за бира. Ей сега. Да си събира малко камък, кобъл. Но вие няма да го усетите. Само да събира малко кобълство. Cobblestone, защо ми лаги така? Толкова копък за 7 ли е? Те са ебат с мен. Трябва ми още 8, за да мога да си направя. Така. Още 2. То ще ми трябва и за инструменти. И вече ще стана от там. Но ще си имам дърво. Стига да, за какво те ми лагва, бе? Как си гледа клипчетата ми на Need for Speed, на Revolt, би трябвало да видите, как въобще не ми лагва, значи на Minecraft ми лагва. И да, не знам. Тук съм забрах каква беше мисълта, да, че ми лаги. Бил в газа да си направим тимек обратното. Така. Правим малко чарко. Той още ли не е пораснал, бе? Така. Набати смотаното дърво, не стига, че един саплинг падна. Да, ще си направя. То май нищо не мога да си направя. Те се ебат с мен, нали? Тия малко да покопам. Макар, че нищо не чувам. Би се в газа. Мрия смотан пясък. Какво правила? Нали бънчко колте и да има.
Дано виждате, драги зрители. О, това е смотан лак. И аз е билка за... Извинявам за цинизма. Аз за цинизма. Какво говоря? Да слушайте иде. Стига де! Вече ме изнервя този пясък. Другия път няма да го фана. Така си мисля. Да, няма да го фана другия път. Макар че аз нищо не видя, да вие видите нещо. Окей. Малко айрон, ако намериш, ще бъде добре. Стига да нищо не виждам. В нещо много ми лаги и въобще не знам за какво. И въобще не знам сега какво правя. Но чакам да порасте дървото. Я да видим, охо. Стига де. Къща от дърт. Ако имаш и скала. Олеле, аз му ще се направя в самата земя. Така. То па сега като имам седе едно. Какво мога да направя? Айде расти майца ти смотана. Ще стоя пред теб, ще гледам докато ти поразниш. Мога да скоча малко да потърся кол. Така. Сигурно другата нощ. Та па сега нищо не мога да се направя, освен да хубаво да копам, а то като ми свърши кирката, пък аз и нищо не виждам. Ти какво е? Сега ще пробвам някакси да се надигна. То не може да стане по-тъмно от той, така че горе-долу виждам какво правя. Ето, супер. Кол. Не знам дали сте го видяли. Аз го видях. Набавих ми си кол, сега не трябва дърво.
Да. То пък без дървото е най-важният ресурс. Без него не може да се оцелее. Никакви. То таман, че падна саплики, речи. За какво си направих тази смешна лопата? Сега може да си имам торчови. И 12 кол. Супер. И готов. Вече се щупи. Супер! Доживях аз този... не знам какво да пея, защото не ме бива. Не ме бива. Дано е баят. Супер! Колко си кефя! Да! Дано ви хареса тази поредица. Да. Малко лаги, но... И би го газа. Не е много дървото, но... Ще се примирим с това, което... Еси, падна саплинг! Направо толкова много ми върви. Ще го посея на друго място. Ето тук. Да могат да паднат още саплинги. 100% ще паднат. Мисля да взема така. Така да си обработим дървото. Цялото. 20. Супер! Сега си сложим малко торчове. И си направим... Сега това дърво ще го използвам по най-добрия начин. Така, малко торчове. Така, стикс малко. 1, 2, 3, 4. Това са доста торчо. 16 торчо. Ще сложа ето тук. И ето тук. Къде се стори? Добре. И сега да отидем да си направим една кирка. И да видим дали са два саплинга, драги зрители. 2 саплинга. Това е като... Не мога да измисля дума дори. Колко е добре да си намери, да имам 2 саплинга, които ще го посея. Тук. Да много пораснат тези тирики. Имам ли малко... Да, имам камък. Мога да си направя пот. Таван аз къв пот. Трябва да си оставя 3 за... Макар че питах моя приятел Станчо, каза, че на клипчета не е забелязал да ми лаги. Пък аз много не му вярвам. Супер! Останаха ми също така и за... Оставяха ми за кирка, които ще си направя 2 кирки каменни. И аз как викам 2 кирки. И ми останаха 16 дърво. Супер! Няма си правя врата сега. Тото има е пораснало той дърво. Аз там още не съм сял. Да си щупим той. Да пробваме дали ще порасне нещо. 3 саплинга са пада. Супер, още един саплик пада. Готов. Да погледнем отзад дали са пораснали с някои дръвчета.
Да. Добре, докато слезе додолу, ми лагна един път. Колко добре копае тази кирка. И този кабел стол, нямам чувство, че е променен отново. Като се върна назад във версиите, е по-тъмен някакъв така. Да, то при копането лагът не се усеща. Аз сега съм говорил с осмотан лак. Нека да почнем да копакаме. И да, тази поредица ще бъде готина, оцеляване на остров. Супер мина. Супер. Окей, добре. Как ме е страх от тези мини. Аз пък какви ги дръндя. Стига да е. Добре. Олеле, какво е ти? Супер айрон. Супер, супер. Да. Така, да си оставя. Да, мисля, че клипът стана бая дълъг, но няма нищо, ще го снимам. Трябва да те спра тази вода, но то е почти невъзможно, защото идва все пак от океана. Но мога да направя едно много яко нещо, което ще спре водата без никакъв оттенък. Да, само че имам пък без никакъв оттенък. В тази мина е адски мъничка. И да, аз се връщам, не ми се ходи никъде нагоре. Надолу ли има още? Чай сега, къде отидох? Ще отклоня посоката на копане. Понеже отвънка е нощ, няма какво да правя и трябва да покопам мъничко. Макар че най-мразо в Майнкрафт е да копам. Това ми е най-гадното нещо, което обичам. Стига да е, те с направо вече се ебават с мен. Те направо се ебават с мен. Казвам ми го. Твоето е. Това е тази мъничка. Ноч. Ти ме направо ме разбие, че. Ти ме разбива ноч. Разби ме. Ще трябва да се връщам само заради една мъничка. Мисля. Да, мога да направя така. Да. Току-що почнах нова такива.
Уф. Да. Да, харесва ми как има кол. Малко желязо намерихме, айрон. Да. Преди да ви кажа, че на колът му виках нефт. Преди така бяха научили. Преди гледах, приятел ми е колик и от него гледах клипчета и той викаше нефт. Не знаех защо викаше така нефт, но и аз почнах от тях такова ми така. И аз ще се кача догоре и ще спра клипчета, поне стана много дълго и веднага ще почвам в другият епизод. Понеже мисля, че вече снимам бая време. И да, нека да се качваме и ще засича колко пъти ще ми лагне догоре. Те се ебат с мен. Почти не ми лагна. Стига да е, вече е станало... А, не. Просто съм осветил. Едно дръвче. Фак. Просто съм бил осветил и нека да осветя още мъничко. Целият остров, да не се безпокоя. Да се спамват някакви изроди тук. Лакчи. Какво прави той дърва там? Хиробрайн. Тук ли си? Оха, нека да взема ето този чаркол. И да си го изхъбя. О, да. И това беше от мен, грижливо се ми, очаквайте следващия клип, епизод 2. Довиждане.